Здравейте и добре дошли в моя канал на Александър. И се играеме Fortnite. Ако ви хареса това видео, може да цъкнете по един лайк и да се абонирате за този канал. И нека да започваме. Ще дадем малко зареждане. И сега трябва да отнеме няколко зареждания. И сега трябва да изчакаме да се зареди малко. И сега този зарежда. Зарежда след няколко секунди. И ние сега чакаме да се зареди възможно най-бързо. Възможно най-бързо. И без да се бави много, ще успее някакси. И сега чакаме още мъничко. И не чакаме още и още и още и още. И сега готово, зарежда се. И сега влизаме в игра. И сега чупа. И сега се пускаме в зимното време. И ние там, естествено, че ще събираме оръжия. И сега отиваме да събираме оръжия. И сега там сме в бензиностанцията, или не по-точно в бензиностанцията. Или не знам как се нарича. Ще влезем вътре. И трябва по някакъв начин да намерим някакви неща. О, има пистолет. Знаете, че ви представям, но то малко бъга. Има бластер. Имам си всичко. Тук всичко пази. И тук сега се справяме отлично. Взимаме си пищови, всякакви неща. Взимаме още пистолети. И още. Взимаме много. Тук малко интернет. Извинете, че ви притеснявам, ама тук малко интернета не е нещо в скланата. И сега намерихме съндък. Подарък. Сега, тук намерихме още един пищов. И сега, тук трябва да намерим всякакви си нещица. И ето един съдък. И ето сега, тук си го изпуснах. Ето сега, събираме и още събираме. И много. И сега трябва да намерим един, който да го убием. И не знам къде се намерят хората. Хората. Много минути. 4-20. И сега, тук трябва да намерим всякакви нещица. О, тук някой стреля. И ето тук убих и първи. Първият човек убих. Сега дадем риба. И сега пием още. Всичко си е наред.
И сега тук взимаме всякакви си нещица. Взимаме си пищов, всякаква пушка, всякакви такива неща. И сега отиваме на лов. О, чуеш ли съндък? Това ги давам. И сега тук трябва да се концентрирам. Внимателно и спокойно. О, чакай да взема по-легендарен. И сега тук търсим още съндъци. Сега тук трябва да чупим всякакви неща. И тук, както си е ясно, има нещо такова. Има си всякакви нещица. Тук може да намерим всеки човек, който се крие тук от нас. О, боже. Това не го знам за преди. Отиваме отново. И сега, тук търсим възможно най-добре. И сега трябва внимателно да се концентрираме, защото падаме сега. И сега тук трябва да караме по релсите. Много внимателно. И сега тук трябва да се концентрираме. Кога да го спомниш? И сега, тук има милион хора. И ето убих. Той на който ни стреля. Тук има един човек. О, той ми застреля. Добре. И ето пребих го. И сега трябва отново да се хилна. И сега тук трябва много да се концентрираме. О, тук някой ме стреля. И ето, тук е готово. Добре, сега пием. Добре, сега тук взимаме си всякакви такива неща. И сега тук трябва да се хилнем. Чакай, че ми се изпусна телефона. И сега тук търсим възможно най-големите неща. Сега тук най-възможно да се хилваме и ние се хилнахме вече. И сега тук трябва да намерим възможно най-такива преодолени неща. Еми сега търсим преодолени или непреодолени неща. И сега което тук ми остава,
Сега тук сме в двореца или в гарата. И сега, тук сме. Тук е картата. И сега търся хора. Има сега treasure. И сега търся. Кой го прескачам? И сега, тук търсим. О, така сега гарата. О, някой кара. Бързо. Добре, сега се пускаме нарочно. И сега. И сега тук преобръщаме, правиме дрифтове. И сега, тук търсим една гара. Ето е сега гара тук. Или бус. Да, това е гара. Але тук е забранената зона. Чакайте, че тук забранената зона тук не ни позволяват. И сега, тук сега не свършва гъста. Добре, спрял ни е гъстът. Може да тръгнем пеша. И сега, бурята идва. И сега, тук буса някой го е взел. Някой го е взел буса. И 27 хора остават общо. Това не е преодоленият шанс да бъдем първи. Защото ние ще оцелем първи. И сега, има все пак мотор. Добре, тук сега дрифтим. Добре, още дрифтим. Добре, още маничко. Добре, тук трябва да намерим възможно най-дълго хора. Добре. Трябва ултра. Добре. Сега, тук намерихме възможно най-дълга вода. И сега, тук има нещо подобно. Има и кристал тук, който ще ни телепортира. Имаме възможни шансове. И сега много трябва да се постараем, че тук има някакви заближителности. И сега тук някой идва или не идва. Независимо какво прави. О, виждам го. Не, това е за онази мъжичката планетка или нещо такова. Добре, тук скалите. Тя тук се качваме. Сега тук сме близо. И сега тук усещам, че някой идва. И не знам кой идва. И някой стреля, че не знам кой е.
И сега, тук трябва много да се концентрираме. За някакви... Чувам един. Добре. Сега, тук сме в един хотел, град. Един хотел, град, не знам какво. И сега трябва по някакъв начин да го направим това. И сега тук сме взели нов свят. И сега тук почваме. Има някой. Стреля внимателно. И сега тук почваме. И сега тук някой ще намерим. Ето, виждам някой, който слиза. Ето, виждам го. Някъде се е телепортирал. Или някъде не се е телепортирал. Аз не знам много за вас. Ако някой се е телепортирал, не знам какво ще направя. Сега. Тук има хора. Чакайте да видим в мапа. Не, това не са мисиите. Да, то води към края. Не знам много. Сега, тук търсим някакъв човек, за да го убием и трябва да убием още няколко 12. Чак, 12, да. И ако някой не убие, не знам какво ще го направя. И сега търсят още хора. И някой стреля и се... Някой се презимява. Аз се презимява. Айде, убите. Сега стават един. О, сега тук е един. Аре, убите. О, видя го. И ето аз го убех. Точно на семята си. Сега тук ще се хилнем. Значи, бързо пи. Добре, сега. Почваме. Сега, тук трябва много да се концентрираме. Докъде сме стигнали, защото става още 7. И аз трябва да оцеля до тук. За да стана първи уинър. О, виждам ги. О, да. Чакай. Те почват да се видят. О, виждам. О, видях го. Видяхте. О, видях го. Добре, загуби.
Добре. Това е видеото, нали? Сега, ако ви хареса това видео, абонирайте се за това видео или цъкнете един лайк и може да го харесате това видео. Довиждане!